Националният стратегически план е в процедура по екологична оценка и оценка за съвместимост. Това заяви за Агротиви заместник министърът на околната среда и водите Тома Белев. Той призова замеделците да участват активно в общественото обсъждане. Чуйте повече! Първи януари до година ще видим какво ще отиде за ОСП. Трябва да знаем само, че стратегическият план в момента на е процедура по екологична оценка и оценка за съвместимост и всеки заинтересован граждан, който или както са в случая производители, който отчита влиянието на своя сектор върху околната среда, ще има възможност да изкаже своето становище по отношение на доклада за екологична оценка и доклада за оценка за съвместимост с целите на натура 2000, които се извършват. Вие знаете, че. На действащата в момента, т.е. на старата програма, примерно, пасторализма беше затворен дълги години само в националните паркове и едва тази година, последна година, която се използва от старата програма по стария ред, се отвори към природните паркове. Това е нещо, което беше условие по доклада за екологична оценка за миналата програма. Т.е. тя трябваше да действа върху националните и природните паркове, да премахне пренатоварването в националните паркове, което се случва и да даде възможност на а, фермерите на животноведите да не пренасят на стотици километри животните, за да получат субсидия, просто да бъдат до собствената си плейна. От тази гледна точка считам, че е ключово важно максимално много земеделски производители, граждани, организации, да участват в дискусиите по докладите за екологична оценка и оценка за съвместимост. Това е начина по който да отчитеме въздействието на всеки от секторите и да направим така, че стратегическия план да бъде по-добър.